Sveto Mira, Agagili, Kerala, Bechaveske, Bevileske, Odian, Tovesasto. Bizi, ey ona nasıl kendinizi?
Ти на хорото специално за най-готиня вишна. И ли какво ще го случи специално по подачката на хорото и с от нейното име за рожденика специално за неговите родители. Ело! За малко ли специално, за малко Елия. Може ли от неговия татко, от най-добрия майстор. Ело, ело! Само за малки Илия, после да случи специално. Йо, йо! Yeah.
Yeah.
Специално най-вече за виновника, за най-готиния рожденник, за малкия ни специално поздравиш от неговия татко, от най-добрия майстор. Bitane sizin canım babam, kalbimdesin her zaman, seviyorum ben seni. İyi bozulma suçu istesamo, okulaşkı da raparato, biz tutayım ötüğüme, samo sürüştenlika, samal kemliğe, yoksa? И за неговите прекрасни родители! Ярша! И най-вече поздрава звучи специално лично за най-щастливия татко! Я са бе масо, я са бе шампионе! Яла, яла! От най-щастливия татко лично за своя брит специално за малка маска, за малка Илия! Яла, яла! И 10 точки за диджейте от Сашо, само за своя брит специално за малка Илия! Я се бритва се! Моя сунер и кейс, онът! Я се и ясо! Боба сушо! Сигай сунер и кейс, онът! Kızım özlüyorum seni kız, evimizin neşesiydi benim güzel canım kızım. Samo samo geliyor, pozdurma suçu isteceğim ama hiç sonra hiç tutuyor tatlı. Yalla yalla, sa sa.
И нека колега, айде да обръщаме си грешките на хората специално. Айде, диджей! Yeah.
Ali dobro rusame iz igrajski da horodi što da ili ga mogu da vidim se samo odlači da na horodi listo meno vreme samo se ne goti jer usenik i do svih goti sve samo Zamezi gresti na horodo specijalno. Benim da nisu meni time samo zuri zvednika. Jelo, jelo. Yeah.
Ваше баба Сатие, за неговия рожденик специално за малка Илия. Я се прича се. Поздрави се ти специално лично бабата. От бабата за неговия рожденик специално. Oh,
Саме сигресите на хорото специално. Хайде скелета. Специално лично от бачката на хорото. Лично да и на пиеме. За най-готиня рожденник специално за всички гости. Йо! Я не знаю,
iş yaptım canım sana diye yetersiz bakiye bitireceğim seni benim taksiye Bakarsız da
Haram, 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 haram
Ja sam Gaza. Eto ovo je DJ. Za Malki Brin specijalno i za njegovite prekrasni roditelji. Pozdravu su čini specijalno, nisam za Malki Brin, pozdravu nisu njegovite roditelji. Specijalan je rekla da je živi zdrav. I za svići gosti specijalno, pozdravu nisu od naše vrat, od naso. Jelo, jelo! Yeah.
Вместе при нас и госпожану Слышите гопи Илиана Богарјава на Маокер и Женик, един мотор, нека да се живи и здрави. Се здрава на вас, Богарјава, един мотор, само за Маокер и Свечано. И ја да ја да? И за цялото фамилија Свечано! И ја да! И Боги да се живи Свечано, за вас, дете, за шампиона, за Бога на вас. Yeah.
¡Suscríbete!
време, колега. Може и неговата съпруга. Значи Божи и неговата съпруга подаряват на рождения една златна гривна. Нека са живи и здрави. Айде, колега, музика. За Божи и за неговата съпруга специално. Айде, диджей. Скелета. И 10 точки от Божи и от неговата съпруга. За неговите рождени специално, за неговите родители, за всички гости. Майка!
точки. Само за дивиите, по-зависно, за най-мокрия дъждени и за гости до Добрилци, специално. Йо, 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 йо,
ми бордетую, милоне в зелено. Всички години зени спечало! Хепи борде, регле, регле, дакта, регле, регле, дакта. Хепи борде, регле, регле, дакта, регле, регле, дакта. Хепи борде, регле, регле, дакта, регле, регле, дакта. За рождедника, али колега продолжаваме Сашо Жокеа, Делен Тела са Стива. Али диче, е фамилијата е специално. Мали фамилија. Јала, јала. Ера фиси си, будбари сила. Амаре душманја, нека пајроби. Yeah.
за лайди, за братя, за карата, за най-добрите майстори. Familia, si tu modo este, vos y sonale, o la chisic neste. Y así, familia, que ya se va. Y va a ser mano sin que, que le va a dar chifé. Значит, да се пази,